Здравей, Мими! Тази вечер ще те скорим гаден пранк с най-добрата ти приятелка. Аз не знам името, но така се пише Валерия. Ще оставя, ето тук една снимка. Валенсия се казва. Валенсия. Тук ще оставя една снимка на Валенсия. Тук. Ето го Боги. И той вече направи фейк профила. И само чака да ми пише. И да направим това отмъщение, за дето ни дразниш ти, Боги, и ни псуваш на майки. Така. Аз и операторът ни ще обработим този клип. Операторът ни винаги е Генчо, пушката. Генчо, пушката. Генчо, слушай. Така. Добре, стига сега. Той вече направи фейк профила. Аз ще обработя клипа. И той ще постави този фейк профил, който пише с мен. Така, Боги, покажи фейк профил. В момента Мими, ти звъниш. Ето те. Снимаш ли? В момента ти звъниш, ама няма да те дигна. Няма да ти дигна на телефона, докъде не направим този клип и ще ти го пратя, който включим до около час и нещо. Направим група, аз ти и Боги. Така. Ето го фейк профил от хора. Да. Ето го. Най-добрия. Ето го. Идеята е на гений Алберт Айнщайн. Точно Алберт Айнщайн. Така. Точно ма нека Кирил. Да. Правиме тая идея. Така. В момента Мими, ти гледаш чатовете. Това, което сме писали, не е дай брата ти приятелка, не го е писала. Не. Това го е писал Боги. От писането съм му карал аз да пише. И това е фейк профил. И с това ние те пранкнахме. Честито, ти си пранкната. След малко ще видите кадри от записа, който ще поставя след 3, 2, 1. Защо си казал да Тоша да прати тази снимка? Не съм казал. Как така? Той ми каза, че ми написа, че е такова. Пратили сте ми тази снимка. Да, аз съм я пратил аз. Защо? Не знам. Нищо. Такова е. Добре, пуска. Що си по-тъмно? Така искам. Уния са отишли за малко довънка да вземат едни дрехи. Заклем се. Не съм в ти? страната на сестра ти. Какво да правим? Не си в страната на сестра ти. На зарядно съм, бебепчо. И можеш да включиш зарядното там. Не мога, баща ми там си гледа неговите сейри. Нали ми каза, че си в това. Да кажа, Валенсия, сори брат, знам, че ми ще ти покажа този клип, затова ни прости. Вижте си, бъдете си най-добрите приятели, как са си в момента. Това всичко е обработено и е фейк, да знаете. Разбира се! Да знаете, това е фейк, не е истинско. Аз съм Валенсия, Да, сдобрете се.